Този поздрав е специално направен от Алберто с много любов за неговата съпруга Йоана от Кюстендил. За най-красивата Йоана и за най-големия Алберто патрона. Вали гърми, всичко им върви. Авела Гая Гилд за най-големия Алберто патрона. Хайде, Алберто, бала баба Родан и Йоана до небо, кралицата. Йоана от Кюстендил, най-добрата жена, до Алберто патрона, силния мъж. Всяка майка такива не ражда. Те са вълци единаци с голяма любов и здрава фамилия. Кабаба Рафтумен. Вали гърми на Алберто патрона, пак му върви. И с Йоана до него всичко е пълно. О, Алберто патрона, най-големия, най-баро. Йоана до него, любов, къща и семейство. Не слушайте душмани, Алберто патрона, машина. Йоана, неговата сила. С много любов от Алберто за неговата съпруга Йоана от Кюстендил. На здраве за любовта, за семейството.